За Дента Прайм Сити научих от Google търсачката, след като търсих дълго време алтернатива на европейска модерна клиника, за да си реша многобройните проблеми на събрани се за 3 години. Аз съм от Русе, не съм от Варна. Значи съотношението цена-качество, което първоначално беше и в рекламата, която ми попадна, абсолютно отговаря на истината. Дори с пътуването, лечението ми излезна твърде изгодно. Не бях идвала на подобно място и впечатленията ми бяха, че всички сте много очарователни, много е приветливо, чисто много. Най-много бях впечатлена от интрауралната камера или още 3D апарат, ако не греша, който не бях виждала преди това. Но всяка процедура на коронка и лечение, или как да се изразя, не знам, след това прилепва идеално. Аз от дълго време вече посещавам Дента Прайм Сити и съм я ги препоръчала на когото срещна, даже на всеки. Освен това се усмихвам и усмивката красноречива. Достъпни, приветливи и модерни.